В динамиката на 21 век хармонията се превръща в нещо все по-необходимо за всеки един от нас, а мнозина вярват, че тя се крие именно в баланса между вътрешната и външната красота. Любопитен факт е, че историята на естетичната дерматология в България започва през далечната 2000 година, когато във Варна първата лазерна естетична клиника отваря врати. Днес, повече от 20 години по-късно, в Матине тръгваме по стъпките на красотата, за да разберем докъде са стигнали иновациите в сферата на естетичната и клиничната дерматология. Гостуваме на Skinline, който се е превърнал в водещ бранд в тази област, а пък от Хилда Кръстева, която е менеджер на Skinline София, и доктор Стефана Дамевска, която е лекар и специализант по дерматология в Skinline София, ще разберем всичко за новите иновации, които идват в помощ на съвременната българска жена. Здравейте! Здравейте! Нека да започнем с това как се разви историята на Skinline за тези повече от 20 години, в които вече съществува в България. Skinline е семейна фирма, а всъщност собственичката е моята майка, така че тя е запозната с развитието на естетиката още от самото и начало в България. Когато тя е започнала, не се е правила лазерна епилация, нито дермални филъри, ботулинов токсин, всички тези процедури, които са толкова модерни и популярни днес. Те също са били съвсем непонятни по това време. Точно така. Ние обучаваме първите лекари, които в момента имат собствени клиники, които са доста успешни, с което ние се гордеем. И разбира се, ние продължаваме да развиваме естетиката, като залагаме не само на доказани през времето процедури, но и на последните иновации. Всъщност, освен Stellar M22 от Luminis, който виждате тук и за който ще си поговорим по-късно, до година в клиниката ни ще дойде и първият Morpheus 8V, апарат, който е за интимно подмладяване за дамите с радиочастота и микро. Така че ние гледаме постоянно да иновираме. Хилда, доколкото разбираме твоята лична история, ти си в областта на естетичната и клиничната дерматология от дете още едва ли не. Можеш ли да ми кажеш какво е твоето мнение? Промени ли си изобщо възприятието към иновациите, които естетичната дерматология предлага в годините? Смятам, че пациентите в днешно време са станали по-информирани и по-отворени към нови процедури. Търсят качеството и, разбира се, по-естествените резултати. Нека да се обърнем и към доктор Дамевска. Така, кои са процедурите, към които съвременната българска жена проявява най-голям интерес и от какви процедури могат да се възползват те тук в Skinline? Напоследък наблюдаваме една тенденция на увеличаващ се интерес към все по-деликатни и неинвазивни процедури, които запазват индивидуалността на пациентите и отключват или подчертават естествената им красота. Прилагането на ботулинов токсин, по-известен като ботокс, особено в горната трета на лицето, става най-търсената процедура. Стои си навърха, както обикновено. Така е, не само при нас, а и в световен мащаб. Оформянето, скулптурирането на лицето с хиалуроновите филъри последва ботокса. За мое голямо удоволствие, все повече е търсена и регенеративната медицина и процедури като PRP и PRF. А понеже се намираме и в лейзър сезон или сезонът на лазерните процедури, процедури с CO2 лазер, процедури с микронизалин с радиочастота, вече и неаблативният лазерен ресърфасинг се търсени в момента. И да не забравяме и лазерното обезкосмяване или премахването на тези косъмчета посредством александритния лазер в нашата клиника, която си остава процедура, която е търсена винаги поради добрите и трайни резултати, които постигаме. Нашия екип има така информация, че всъщност в Skinline София се намират едни съобразни съкровища, когато говорим за апаратура. Така е. Бихте ли ни разказали за някои от тях? Така е, намираме се в Skinline, ситуиран в центъра на града, където разполагаме с 4 кабинета. Първият, който е близо до входа, ние го наричаме лазера. Там се намира двойната лазерна система на Cynosure, където разполагаме с александритен лазер и NDIAC лазер, където не само премахваме нежеланото окосмяване на нашите пациентки, а успешно лекуваме гъбичките по ногтите или онихомикозата, разширени капиляри, които са видими в областта на лицето, както и по краката, тези червени, сино-лилави мрежички, които се намират по краката. След това се намира кабинета, където работят нашите прекрасни момичета, кинезитерапевтки и козметички, което е кабинета за Body Shaping. Там се намира най-новата машина на LPG Alliance. Друго, което се работи там, е радиочастотата на InMode, която е за тяло, и естествено криолиполизата.
А след това е домът на козметичните процедури, където пак нашите козметички работят и в момента се намираме в манипулационната или лекарския кабинет, където се извършват всички процедури, инжекционни, апаратни. Говорейки за процедури и особено тъй като сме в този кабинет, няма как да не ви попитам и за този за мен чудноват уред Stellar M22 на Lumenis. Защо си избрахте именно него? За какви процедури е подходящ той? Избрахме Stellar M22 на Lumenis, понеже сметнахме, че той най-добре попълва нашия съществуващ арсенал от апаратура. Това е модуларна система, т.е. ако открием, че нещо ни липсва в бъдеще, винаги можем да го добавим, което е много важно за нас. Както и предполагам за повечето колеги, все пак мястото, в което работим, е ограничено. Така би било доста удобно да можеш да апгрейдваш, ако мога така да кажа, апаратурата с времето. Да, да. И поради това ние се спряхме на два модула. Resurfix, който е неаблативен фракселен лазер, и IPL модула на Lumenis, които са лидери на пазара за IPL. Кои състояния се повлияват от този уред? Понеже този уред представлява платформа, а не един лазер, и съчетава 4 технологии, от които ние сме си избрали 3 от тях. Имаме IPL, както каза Хилда, имаме Resurfix и NDAC лазер. Повлияваме повече от 30 състояния или има 30, повече от 30 индикации за този уред. Някои от тях са розацеята, която представлява хронично възпалително заболяване, и ние успешно третираме пациенти, които имат еритемотелия ангиектатична розацея, което ще рече постоянно зачервяване с видими капиляри по повърхността на лицето, както и папулопустулозната форма на розацеята, което е ни пъпчици, които наподобяват акне. Акнето, самото акне, както в активната си фаза, така и постинфламаторната хиперпигментация или тези тъмни петенца, които остават след акнето, но и постинфламаторната еритема или зачервяването, което остава след като завехнат гнойните пъпчици, се лекуват с Stellar M22, но много важно за нас е, че много по-трудните за лечение белези, които акнето остава, също успешно ги третираме с ресърфикса или неаблативния лазер на системата. Освен това имаме стрии, белези, които са постоперативни белези, посттравматични белези, които отново се лекуват с ресърфикса. И фотостареенето, напоследък много популярно, или соларната увреда на лицето, тя се изразява с хиперпигментации, отново телеангиектази или зачервявания по лицето, появата на първите финни линии и бърчици, отпуска се кожата, губи еластицитета си, за нея ползваме комбинирана технология, така че да подобрим състоянието на кожата. Подозирам, че всяка една жена, която ни гледа в момента, ще си зададе въпрос: боли ли? Процедурите имат определен дискомфорт. Не са абсолютно безболезнени. Ние правим всичко по силите си и възможностите да обезболим максимално пациента. Но тъй като опитахме всичко на себе си вече, не са много болезнени. Забелязали сме, че жената по принцип е готова да понесе малко повече, когато става въпрос, за това да се погрижи за себе си. Така че съм сигурна, че този дискомфорт, за който казвате, не е нищо непреодолимо. Друго, което открихме, е, че процедурите, за жалост, при които няма никаква болка, не дават така желание от нас ефект. Да, искам да спомена и, че самия апарат има система за охлаждане, която облекчава болката по време на процедурата. Бих искала да ни разкажете малко повече и за PhotoFractional. PhotoFractional, това е една от комбинираните технологии, които ползваме, ползвайки Stellar M22, и тя всъщност съчетава две процедури. Едната е IPL, другата е ресърфикса или неаблативният лазер. IPL повлиява много от тези неща, които споменах, които са вследствие на фотовредата на лицето. Пигментни петна или пигментации по лицето, зачервявания, загубата на блясъка на кожата, която се получава във времето, докато с ресърфикса повлияваме текстурата на лицето, финните линии, увеличението на порите, загубата на еластицитета, и всъщност това, което правим, е синтеза на собствен колаген и еластин отвътре. То е доказано още от през 2012 година, е доказано, че тези две процедури са синергични, и тази синергия всъщност с тази синергия се получават по-добри резултати, много по-добри резултати, отколкото когато правим процедура само с IPL или само с Resurfix. Предвид всички тези иновации, за които си говорихме току-що, няма как да не ви попитам и как си представяте бъдещето на естетичната и клинична дерматология, което те първо ще видим как ще се развива през годините.
Лично според мен и това, което аз съм забелязала в нашите пациенти, естетичната и клиничната дерматология започва да се сближават. Хората не търсят толкова коренна промяна, колкото търсят здраве на кожата отвътре навън. Тоест, процедурите като тези с лумени с така наречените energy-based devices набират популярност, както и тяхното комбиниране с стандартните регенеративни процедури като PRP и PRF. Много ви благодаря за този разговор. Аз бих пожелала на SkinLine да продължава да гради историята на естетичната и клиничната дерматология в България. На финала издавам само за нашите зрители, че сега предстои да направим една много любопитна демонстрация, която така нагледно, скъпи приятели, да ви покаже как работи това чудо на технологията в SkinLine. Доктор Дамевска, преди да започнем с самата демонстрация, тъй като доколкото разбирам и звука от самия апарат е твърде силен, за да могат хората да ви чуят, нека само разясним каква е ролята на тези балони и за какво ще ги използваме сега. Целта на експеримента с балоните е да покажем сигурността, безопасността и ефективността едновременно на процедурата, тъй като системата си има специфични хромофори или таргети на различни нива в хистологично в структурата на кожата, които специфично ги атакува и унищожава. Тоест, образно казано, можем да кажем, че прозрачният балон е външния слой на кожата, а малките балончета вътре са проблема, който имаме нужда да третираме. Точно така. Нека започваме. Айде.